опис е, че всъщност тогава, когато сме вдъхновени, тогава, когато сме щастливи, ние сме здрави и ние празнуваме наистина живота. Няма как човек да се чувства щастлив, да бъде вдъхновен, да излъчва любов, благодарност и да не е здрав. Просто защото това са наистина едно състояние с висока вибрация. Вибрацията на щастието е висока и тогава ние няма как да се свързваме нито с вируси, нито с всякакви други такива по-низковибрационни, как да ги нарека, съзнания. И затова днес ще рисуваме фойерверки или слънца. Ето така ще ги нарисувам аз. Започнах с едно слънце в средата. Всъщност тези фойерверки или тези слънца могат да олицетворяват нашите родители. Ето тук даже ще сложа така. И вътре в фойерверка друг. Просто те така са избухнали днес, че голям празник ще празнуваме. Вижте какво се случва в моето небе. Нахвърляйте ги фойерверките и не мислете къде са. Без очаквания къде ще отидат, какво ще се случи, коя какво означава. Просто празнувайте с лекота и нека да видим какво днес в живота ни ще се появи, за да символизира този празник. Аз започвам да нейрографирам и да окръглям. А вие си представете в пространството как в небето в момента излизат вашите фойерверки и дори се издава този звук на зарята. Фю, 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 фю. На празника. Тогава какво се случва? Забелязали ли сте, когато празнуваме и когато сме пуснали или когато някой е пуснал фойерверките в небето, всички се обръщат да гледат. Каквото и да правиш, с каквото да си ангажиран, винаги когато има заря, когато някой нещо пуска в пространството, обикновено всички отправяме поглед нагоре. А то просто отвътре ни идва да зарежем всичко и да погледнем какво се случва и винаги се усмихваме. Забелязали ли сте? Винаги поглеждаме с усмивка към небето, към случващото се там и веднага ни се повдига настроението. Веднага усещаме раздвижване в стомаха, навсякъде едно вълнение се появява. И наистина така, дори да не е нашия празник в този момент, някой друг да си празнува и просто ние да ставаме свидетели, веднага се свързваме с същата емоция, която вероятно е асоциация от наш празник. Нещо, което ние, от чувството, онова чувство, което ние сме изпитвали по време на нашия собствен празник някой път, когато сме празнували нещо. И това са така едни моменти наистина на много голяма радост. Колко хубаво би било всеки ден да си отбелязваме живота като празник. Да осъзнаваме всъщност, че живота е един дар, който е хубаво да го живеем в празник. Да го празнуваме този живот всеки ден. За да си привличаме повече събития, такива положителни. И те ще се зареждат и повече празнични дни. Да има, да си намираме ежедневно нещо, което да празнуваме. Нещо, за което да сме благодарни. Това е намерението, което отправям аз днес за цялата ни групичка, която участва в маратона. Всеки ден да намираме нещо, което да ни създава празнично настроение. Ние да си го създаваме. Не е нужно дори да бъде нещо, което така да е специално. Което да се случва рядко като рожден ден, нали, веднъж в годината. Просто нещо, което да ни така накара да се усетим
или да се облечем дори празнично, защото то настроението се създава от начина по който ние постъпваме през деня. Нали, ако аз днес, независимо какъв ден е, си сложа празнично облекло или грим, или така се почувствам добре, то веднага ще ми се създаде това състояние и това настроение. Или ако аз направя нещо, което обикновено го правя по специални поводи, то веднага повода деня ще стане специален. И това могат да бъдат някакви дребни неща. Нещо да си подаря, да си направя една празнична вечеря, е така без причина. Да си направя едно. Вчера точно това обяснявах на децата ми, че днес ще си направим парти. И обикновено, понеже някой път, когато татко им отсъства някъде и ние си правим женско парти, и те веднага, тати, къде ще ходи? Веднага асоциираха отсъствие с баща и беше много интересно откритие за мен. Веднага си решиха, че ще си правим женското парти. Но да, просто ние можем да си създаваме това парти и тази атмосфера всеки ден. Наистина. Въпреки, че деня ни е бил понякога тежък или въпреки, че се е случило нещо, което ни е натъжило, ние можем да го разгледаме и през друга перспектива. Нейрографирах си фигурите и започвам да ги свързвам с цвета. Да кажем, че това е тук небосклона, небето, и те летят. Пускам навсякъде линии. Това е моята енергия, за да се свържа с празника. И сега се сещам, че вчера и последните 2 дни всъщност ми се наложи да отида в офиса, в който работя, а иначе по принцип си работя вкъщи. Но имаха разни срещи. И ходих там да си купя кафе и 2 дни от едно и също място. И си теглих късметчета и винаги ми се падаше нещо много, много интересно в късметчетата. И точно сега свързвам това нещо с празника. Как едно такова късметче, което си изтеглим през деня, то ни дава, веднага ни създава настроение. Веднага ни кара да се замислим, нали, за това. Вчера ми се падна късмет. Си казах, какво ли означава за мен късмета? Какво ще ми се случи, което аз да кажа и какъв късмет имам? Същото нещо можем да си го създаваме и без късметче от кафе. Можем да си изтеглим една карта за деня или кой каквото е свикнал като ритуалче да си прави и да си създаде усещането за празничен ден. Опитайте да го направите днес, ето предизвиквам ви. Опитайте да си създадете, даже не опитайте. Всъщност вчера стигнах до осъзнаването и до прозрението, че когато ние казваме опитвам, всъщност нищо не правим. Опитването, в него липсва действие. То няма заряд. И когато кажем, аз опитвам да направя това, опитвам да направя това, всъщност аз нищо не опитвам. Аз нищо не правя, аз нямам, не извършвам никаква стъпка напред. Аз просто си седя и си се оправдавам, че уж нещо правя, пък аз нищо не правя. Така че не опитвайте, а действайте. Вижте как сме се свързали отново несъзнателно с тази, или поне аз усетих, че съм се свързала с думата опитвам се, и се заблуждавам, че правя аз там някакво действие, някакъв опит. Аз всъщност нищо не правя. Стоя си и се оправдавам на себе си, че аз опитвам, просто то може би не ми се получава в момент. Или си казвам, и то може би в момента не е подходящ момент. То няма подходящ момент. Моментът е тогава, когато си го направим. Няма да има момент, който да дойде такъв и да кажем, ето това е подходящия момент. Сега ще го усетя и ще действам. Затова е важно да се действа винаги, по всяко време. Да, може да не се получи сега, може да се получи след няколко дни или след един месец или след 1 година,
Но ето това е подходящия момент. Ние може да не го знаем. Може да има друг план нашата душа. Но ако ние не покажем, че ние искаме да вървим в тази посока, ако ние не извършим една стъпка, ако не направим някакво действие, няма как да се придвижим до подходящия момент и няма как да осъществим нищо. Ще стоим в опитването, а то е статично. То е зоната на комфорта. И оттам няма как да се появи подходящия момент. Подходящия момент се появява тогава, когато вече вървим извън зоната на комфорта. Когато вече сме готови да осъществим промяна или да се откажем от нещо, да направим нещо, което е извън стандартните неща. Аз започвам с жълто, някакси слънцето, светлината, те са такива озаряващи. Жълтото има за мен един озаряващ ефект. Можете, разбира се, различни цветове да ги правите тези слънца, фойерверки ги нарекох. Ваня споделя точно преди час, чето за празничната вечеря ефекта и върху хората. Разбира се, и когато ние седнем и си направим една празнична вечеря, той просто деня от само себе си се превръща в празник. Няма нужда да имаме повод. Просто поводите си ги създаваме ние. Това ми напомня за една рутина, която си създадохме вкъщи вечер. Да се питаме как ни е минал деня. Какво, и всеки да каже нещо гадно, което му се е случило и нещо хубаво. И сега много често децата просто чакат този момент да седнем, за да почнат да си казват нещата от деня. И всъщност за мен това се показа много хубав начин те да започнат да си споделят, да разказват. Защото когато ги посрещам от градина или от училище, там някак си не се получават нещата. Питаш, нали, как си мина деня? Ми добре. Обаче толкова много неща се пропускат, то се превръща като един въпрос рутина и автоматичния отговор, нали, добре. И в един момент обаче, като седнем на масата и тогава започват да излизат много неща от деня. Много преживявания, които иначе се изпускат. Даже се е случвало така най-голямата ми дъщеря да каже: "Ох, нямам търпение да седнем да вечеряме, за да ви кажа колко гаден ден имах днес." И това е много хубаво, защото така не се задържат емоциите, а децата си ги споделят, изкарват ги навън, и се получава също така един приятен разговор по време на вечерята. И това също е, така, за мен празник, едно празнично настроение, макар че, разбира се, понякога има някакви случки, които за децата те са ги преживяли не толкова приятно. Но за мен е празник самото нещо, че сме седнали заедно и че си споделяме и всеки казва как се чувства. Защото, знаете ли, тогава, когато започнем да се замисляме за: "Я да видим сега какво хубаво нещо ми се случи днес", и те започват да излизат много неща, които ние дори през деня понякога автоматизирани в нашите процеси, ние дори не сме ги отразили. Те просто някъде там са се случили, отминали сме, и понеже ние имаме много, така, нашия мозък има един уникален навик да се свързва с негативното и да си го върти по цял ден. И така има риск да попаднем в мелачката на мислите, както някъде бях чела. И тя да се ни мели едно и също, и ние да си пропуснеме хубавите моменти. А те не са малко. Просто ако седнем и си ги отбележим, ако седнем и се замислим, я да видя какво хубаво нещо ми се случи днес, те излизат много неща. И ако седнем да си ги така помислим, да си ги споделим, и то се оказва, че всеки ден живота ни е празник, защото ние всеки ден можем да открием по нещо хубаво, по нещо, което е било приятно. Дали сме срещнали човек, дали ни се е получило нещо, което не сме очаквали точно така да се случи.
или някаква ситуация се е развила неочаквано за нас. И дори понякога нещо, което в първия момент ни се е сторило неприятно, вечерта, когато си направим равносметка си, виждаме, че то всъщност и то е било за добро. И така можем да си го отпразнуваме, вместо да бъдем тъжни и вместо да въртиме едни и същи мисли в главата си, които идват, разбира се, от нашия мозък. И затова отново се връщам на предизвикателството за деня да направите днес живота си празник. Дали ще си изготвите празнична вечеря, дали ще си облечете празнични дрехи. Изберете вие кое най-бързо ще ви въведе в състояние на празник. Да се почувствате, че днес е празник за вас. Мислете си и го направете. Може да си купите кутия бомбони или някаква торта и просто да отпразнувате днешния ден по начин, по който така, да почувствате вдъхновение, празнично настроение и да видим как ще ви се отрази. Ще ми е интересно да споделите. Не си споделяме преживяванията напоследък в групата, но пък ще бъде интересно някой така да се пристраши и да си сподели. Има тук-там така процеси по време на рисуването, кой какво е преживял, какво е почувствал, което е много ценно, защото това също е вдъхновяващо. Но ще ми бъде интересно с днешното предизвикателство. Ето, даже днес е чудесен ден, петък. Представете си. Можете да си позволите вечерта да си отворите дори бутилка вино и да си празнувате петъка. То петък направо си е повод за празник. Утре е почивен ден за повечето хора. Да, най-вероятно някой работи. Но дано да работи това, което обича, защото когато работим нещо, което ни вдъхновява и нещо, което обичаме, то всъщност се превръща също в празник, превръща се в неработен ден, в празничен ден. Аз съм готова вече да пусна линиите на полето. Напомням, че при оцветяването спазваме правилото две фигурки минимум, една до друга, в еднакъв цвят. И сега съм готова да пусна линиите на полето да минат през моите фойерверки. И да видим. Ето я първата линия. Може би ще пусна още една. Тук в това пространство. Ще си ги заобля, разбира се. И ще тази най-голямата фойерверка. Това слънце, а може да бъде моята майка всъщност сега, като се замисля, която е избрала да ме роди. И то в една доста ранна възраст. Тя е била само на 20 години тогава, когато съм се появила аз. И сега, като се замисля, напоследък няколко пъти така ми се случваше да си правя някаква равносметка, как 20 години разлика, всъщност как се отразява на поколенията, колко сме различни, колко по различен начин разсъждаваме. И си давам сметка колко по-предизвикателно е с нашите деца, които разликата ни е 30 години плюс. Между мен и първата ми дъщеря има 32 години разлика. Просто това е още 10 години отгоре. И понякога наистина е трудно и ще става най-вероятно, ще ми става по-трудно, освен ако сваля очакванията и си кажа в крайна сметка това е нейния път, аз я подкрепям във всичко. Но понякога е трудно да разбереш, понякога е трудно да проумееш защо те разсъждават по този начин, дали това е по-правилно и не знаеш, и наистина не знаеш, защото ние нямаме пълната картина, ние си имаме нашата картина. И понякога в стремежа си да предпазваме, се хвърляме да помагаме, а то никой не ни иска тая помощ.
всеки иска да си премине през урока без да му се пречи. А ние обичаме много да пречим, защото знаем по-добре от децата си. И така си давам сметка как тази разлика всъщност се усеща и ще се развива през годините. И колко по-хубаво е, когато човек така работи със себе си, е по-осъзнат за тези процеси, за да може да сваля очакванията и да приема по-широко скроено нещата, които се случват. Ами аз съм готова, мили хора, днес. Пуснах си линиите на полето, направих си фиксацията. Със сигурност мога още да поработя по моите рисунки. Така иска ми се още цвят да сложа. Защото те си се получиха едни хубави слънца. Едното даже така гори в червено-оранжево. Но може още, за да стане още по-впечатляваща рисунката и още по-голям празник. Като още по-голям празник да се усети. И смятам да ви оставя да празнувате, да усетите така празника днес, направете си го, създайте си го. И разбира се, ще ви чакам отново утре в 7 да продължим да създаваме с любов и благодарност живота си и да благодарим за всичко, което имаме. Хубав ден от мен. До утре!